Минути след 17 часа президентът връчи първия проучвателен мандат на кандидата за премиер на Има такъв народ, депутата Пламен Николов. Хората гласуваха за вас с очакването да консолидирате фронта на промяната срещу проваленият корупционен модел на властта. Време е да разберат как и с кои личности. За мен е изключителна чест и отговорност да бъда тук и да получа този мандат от вас. Ще направя всичко възможно, всичко да бъде в установените законни условия. Благодаря ви. Заповядайте. След връчването на мандата, Тошко Йорданов от Има такъв народ заяви, че разчитат на подкрепата на Демократична България и на Изправи се, ние идваме. Много държим на подкрепата, разбира се, на Демократична България и на Изправи се, мутри вън. Ще видим какво ще се случи в парламента. Те са свободни партии. Ако препознават тия приоритети, които твърдят, че са и техни, ще гласуват за този кабинет. Искам само нещо да добавя. Ако този кабинет мине и той започне да изпълнява тези приоритети. И ако междувременно някоя политическа сила, от които ние сме получили подкрепа, от тези, на които най-много държим на подкрепа, ние получаваме в този момент, ще приемем, че подкрепата е приключила и тогава ние, тъй като властта за нас не е на всяка цена, ще хвърлим, ще предоставим възможността някой друг да управлява.